Voshi? Voshi? Хайде се дойм на тоя където там. А ти бандеришка, знаеш ли до колко работи? Дай пой той там. Дай той там. Моля? Минали сме с една карта, тя е мъжа. Е, да, ама до сега се една карта ли се карали? Еми, не, тя казва, че... Или явно са си ги смили. Ела при мен. Да ви досеждаш. Оп. Готова ли си? Ами чакай, тук бая работи трябва да бъде, така че там вам. Това да успим на вин. Защото другия като се зависля, той по-нависоко накачва, обаче ти пък трябва да обуваш там. Ще трябва да обуваш да спуснем до един друг лифт. Йоу, животко си на кропче, колко кара? Ама аз лежа. Ти знаеш хората, ти всички хора лежат. И аз лежа. И е тук, виж, ете като има слънце и отстрани е така на полигашто. Е, аз те виждам, че лежа. Аз те следя. С ниво зота. И по едно време, един път викам, аз чай ще легна и при тези хора. Много ми се смисъл, аз сега ще се чувства на мен много. Единствено, защото май страх да не мога фани белата смърт, не съм поспала. И като ти кажа, че 5 часа имаш сън, ти има не знам. Веднага за страх, какво ме сън мърни. Викаш, няма ми казваш кога си лягал, не знам си кога. Те ли сте? Е, сърди са, ама то беше още докато се къпах, ма пък. Много да успеем. Като цяло, като ни късмет. И такова ли? А, да. Имаше момче и момиче. Викаме, те ще... До тях ще си легна, но нали? Имам сено с тях. Дистанция. Сено с тях. Да, да кажа, че съм близко до тях. И аз се лежа и такова, че снимам тилно. И осъзнавам, че недейката идва. То момиченцето бедства, тя не се чува. А пък аз тряснах до тях да се чува. Легнала там на плащ. Да видя, и какво? Еми нищо, а тя легата дойде и спря при нас. Потом вълх се носа мазимата на ръце. И осъзнавам, че там нищо. Ти е тук някъде си лежала? Да, аз се взях на три места. Да, не, ма и тук някъде тя гледа. И е дал на един разход, викам и то лошо, като би дал почти половината. Оф. Само това е интересно. Викам лошкото минало почти половината. И пак аз, защото бедствах. Бая. Що? Нали булата въртиш едно нещо? И ми остана в ръката това нещо. И уж някакви връщчици, не знам, ще питам им, защо говоря. Уж стегнато е, работи си, ама не знам въобще какво съм направил, как е станал. Да, не се го отваря цяло.
не знам, не мога кажа и затова не съм го барал повече. И не просто, аз защото го дръпнах, да, и нали, и ям съм го измъкнал, да, не знам. И викам, ама се замотах, батерии сменях и камерите и викам, гледам къде е лошкото, викам да го чакам линди. Ма, викам, айде, смисъл, да кажем, ако е вяна душа, да си човек, качвам се горе, ти си мръднала там. Викам, поръчвай моята. Не, просто много, аз нямам никаква силичка. Значи, гладен и не, аз пак не се ходи. А ти гладничка ли си? Не съм ял. Е, питах, той и аз съм ял колкото тебе само дати. А един едно курасанче повече. И той курасан ми